игра. Не, една игра. 99. Да, 99. И тук ще играем с бата. Айде, здрасти! Ето го тук, що го чухте, знам. Айде да дължиш ли? Сега идвам, Вани. Айде, ето чекам. Като знаете, моя батко Иван много обича да тупа на тъпани. И той има канал, също абонирате и за неговия канал, Банката и Райан. Виж кой ти е на главата, бе. Никой. Никой, да. Виж. Айде да почваме. Само ние двамата че сме. Декс. Скачам. Айде. Не и петима, само двама. Айде и петима сме. Ако и петима може. Да, що? Никой няма влезе в нас. Ще дойде. Ама то цело Те са само 4 дена, другия да само 2. А я колко съм? Ти си 40. Дойде още един дига, той е само 6 дена. What the fuck? Ние сме по 90 дена. Кой е като нас? Хора, малко кашам. Силно, бе, силно. Готово. Бата вече влезе в играта и другите хора, декато той е оцелил само 2 дена. Кой е? Не ти. Аз съм 90 дена, бе. Сега ти покажа. Ето отстраня. Не, верно. Сранако. Айде, бе, това дърво ме скъмна. Ваня и аз се грижа за яденето. Супер, ти се баш. Ваню. Хора, чакайте сега, че шепна нещо на Ваня. Добре. Ай. Тя нищо не правят, тя са нубове. Бата, па стига. Ваню! Знаеш ли какво? И аз се грижа за яденето. Виж колко моркови съм добра. Виж ако им. Въглища. Ще като имаш въглиста. Бе, тя нищо не че направя. What the fuck да се пами играта? Един да е нормално тук. Поне я ти помагам тук. Айде, левел 3. Срахме се, я върна траса копия. Ваня, ще дължа. Мисля, Ваня напълнил ли съм огъно? Да, С яденето. добре. Супер. Чест, фенер. Бас. Естествено. Ваня, я ще тура. Този какво? Какво? Карта. Браво. Един да напред тук е карта. Карта е карта. Карта. Ти кажа карта. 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 Опа, въглища. Се виж там в ъгъла ще се появи. Попаднахме на въглища, батко. Оп. Карта. Де не срих. Стана нощта, ако първи ден сме. Револверче. Аз съм първият човек с револвер.
Деле вълк. Рано, не на мапа, взел съм една микровълнова. Я взема въглища за огън. Очакай, аз се отварям чест. Все окно ми спада, бе, и аз се пукна. Чекай, я си го нося, добре. я така Няма да микровълновата се от пукна. 3 болта. Имам федер. Бе, рано, я имам фенер, бе. Добре. Ими федер. Ти си баси много. Ти си... Да, бе, аз съм много. Я затова съм 91. Пишеше ти 8-8, ама... Точка, 2 дена, колко е нищо. Да. Имаме 5 болка. Вижте, не напълних яденето. Има ядене, който пукне, А огън, който го прави? нукне. Я не представя. Подаръче, искам подаръци. Подаръцки Поли ни даваше. Аз ще да отварям част. Не частта, а чест. Не мога да говоря. Аз съм Първи бебе. подарък. Спаси ме едно джудже. Бърн. Да. Хо-хо, Merry Christmas. Хора, честита Коледа на всички. Воу. Това има по 30 патрона и носа безкрайни. Хора, Ваню има пистолет, където не мога да свърша патроните. Безкрайни патрони. Кой е като мене, бе? Който ще прави дървата, ли думаш? И я върва да спасявам първото дете. Я съм невъзможен. Давай, връй. Пасявай да сме в много силни. Като Супермен. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, подарък. Аз съм Hungry. Ран, аз съм па Стейвинг. You are Стейвинг. Бро, you are Стейвинг. Я че да ям яденето. Рана, Думи. нуждам на оджен. Ще пукна. Нема. Майко, умрех. Майко, аз съм най-големия слабак. Ке може на втория ден да пукна, бе. Сега да и те взимам. Имаш ли бандажка? Иде, че то останало, но че та са бандаж. Какъв огън ти петля? Тук на никой не че му спада бандажка, вие са такива прошляци. Се Ваню, не се съобразявай. То се... Ама... Там има те страна не иди. Дека Там е баскетбол. баскетболното дворище. Там. Да. Добре. И дали съм го порил? На бас. Да. Ваню. Чакай сега, ще ти кажем за това. Връй право напред. Не. Чакай малко. Иди на картата и че вижда. Не. Чакай малко. Майко, рано, ние сме втори ден. И иди на картата и аз ще ти кажа. Обърни се малко. Не. Още малко. Ай се върви право напред. Тук съм отворил често. Де бе, ги отворям, бе. И там съм отворил често. Всички са отворени. Рано тогава трябва да апгрейднеш оджен.
Трябва да апгрейднеш шоуто. Аха, чао. Ага, бе. Намак е тоста тук. Айде Ти си на брат. нова почвам. Не, сега се тоста на огън. Майко, готваче. You are Steven. Баси. Нека стане деничето сега жива. Одека намери бандажка. Нека стане ден. Ми трябва здрава. Апгрейдни оджино. Майко, с какви прошляци играме, просто не е истина. Да я играм, Раяна. Но... Ти искаш само да се развиваш. Нямам да те направя силен за щастие от тебе. Апгрейдни оджино, моля ти се. Я че левна след малко. Няма да лейвнеш от картата ни стана по... Искам тук да се седа. Кой си седиш там? Раяна, дей да водиш просто къде се преба. Ей, големи просто изтава. Я лепкам. Нова игра. Да. Давай, Ваня. Нова игра. Еми хора, за съжаление стана... Тарап-та-та-тап-там. Кур. Чакайте, бата, шепна нещо на бата. Добре. Пара-па-па-па-па. Кур. И се пускам само за 2 минути, едно ми преча. Чакай я да дойда. О, не я излизам. Тя ме налазиха, батко, тя ме налазиха, уди. Става песен ще ги правим. Уди. Като мене знаеш, няма други. Сто бас. Ушите ще будим. За GTA смешно да бия гуми. 6, 7. 6, 7. Се стегнах. Пу, мамичка, деба. Ваню. Ще го направиш след това? Добре. Нека ти тебе скаченето. Кажа обойно скачане. Тебе в газо и... Бате, дървото ме скъмна. Верно! Да. Усети го. И здрасти хора. Пак се включихме отново, защото нямаме и дърва. И тата ме викаше. Просто нямаше как. Да му отворя, той ми е татко и трябва да му отворя. О! Ако Ваню се написти. Здрасти, хора. Не хора, а хора.
Şakirdengoş. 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 Roçu. Roçurdan be. Roçurdan da video station yaptı. Tut. Mike'ım tut. И хората, това е от мен, чао.